Така, Радостина Анжелов ме предизвиква да направя фристайл върху някоя песен. Това е инструментала и предизвикателството е прието. Дърпам си от джойнта, а после ще те накарам да свършиш. Вашите знаят ли какви глупости вършиш? Не съм свършил. Искам да ме довършиш. Да, искам да ме довършиш. Ще те излъжа, ако ти кажа, че не си единствена. Не искам само снимка, искам и видео след това. Искам да проникна, а като свърша такси ще те викна. Даже такси ще викна. Бързам направо, но влизам към глупостите, потиквам. Свършвам, а после произлитам. Свършвам, а после отлитам. Свършвам, а после отлитам. Свършвам, а после отлитам, казах. Свършвам, а после отлитам.